Здравейте! Вие сте с предизборното студио на ITV. Наши гости днес са двама кандидати за общински съветници от листата на политическа партия «Ние идваме». Това са предприемача Мартин Деспов и инженер-технологът Радослав Вълчев. Двамата са и съучредители на местната инициативна група «Спаси Хасково». Здравейте и добре дошли в студиото на ITV. Здравейте! Здравейте! Уважаеми господа, нямам търпение да ви попитам всъщност от какво ще спасявате Хасково. През последните 20 години Хасково се превърна в место, което не е привлекателно за живеене, за работа и за инвестиции, а отливът на хора от града е достигнал до критични нива. Това до голяма степен се дължи на недалновидно управление на местната администрация и води до други проблеми, от които искаме да спасим града, именно занемарена инфраструктура, ВиК и пътна, недостатъчно инвестиции, слабо усвояване на еврофондове. Въобще към момента има доста неща, по които трябва да се работи в града. Защо искате да станете общински съветници? Всъщност това е единственият законов начин човек, който иска да промени нещо, да го направи. Участието в вземането на решения, в подобряването на начинът на живот в общината, местото, където живееш, става чрез участие в местният парламент, общинският съвет. Лично за мен това беше, предполагам и за Радо, това беше доста трудно решение. Причината е, че Общинският съвет, знаете, е съставен от 41 човека, всеки един от тях с различна визия, с различни идеи, с различни приоритети и е много трудно за някой, който влиза в тази надпревара от чисто идеалистични подбуди, да създаде достатъчно голям плясък, така че да има реален ефект и върху хората наоколо. Положителен ефект. Да, ние осъзнаваме, че се лишаваме от личното си време, с което ощетяваме близките си, ощетяваме фирмите си, но нямаме друг избор. Твърде много хора, които имат възможност да работят за обществото, стояха и продължават да стоят. Ние осъзнаваме, че примирявайки се с статуквото, ставаме съучастник в нерешаване на проблемите. С какво професионалния опит, който имате до момента, ще помогне на Хасково? Ние идваме от частния сектор. Частния сектор не търпи грешки. Самия факт, че двамата сме постигнали успех в бизнеса, ни дава увереност, че можем да прехвърлим този успех в управлението на общината. Лично моето образование като юрист и инженер, както и опита ми в управление на търговски фирми, ми дава увереност, че ще мога да съм полезен в управлението на общината. Вие, господин Деспов? Аз по образование съм финансист с дългогодишен опит в създаването и управление на компании в различни сектори на икономиката, тук в България и в Румъния. Това заедно с нетърпимостта ми към корупция, към неспазване на служебни задължения и срокове е един гарант, че бих допринесъл за добрата работа на Общинския съвет. Кои според вас са най-големите проблеми в общината и как смятате, че те могат да бъдат решени? Ние считаме, че най-големия проблем е, че града вече не е привлекателен за младите хора. Не успява нито да ги задържи, нито да ги мотивира да се върнат отново в града, след като завършат висшето си образование на други места. Какви са основните причини на този проблем според вас? Основната причина за тази миграция е търсенето на по-добро образование и липсата на достатъчно добре платени места на територията на община Хасково. В интерес на истината този проблем започва още от средното образование. Твърде малък брой ученици избират да се обучават в професионални гимназии, където да придобият специфични знания и професии. Хасково има значителен брой работодатели, които са в леката промишленост и те изпитват системна нужда от обучен персонал. Има реална възможност, още с навършване на 16 годишна възраст, учащите в професионалните гимназии да започнат платена практика, като по този начин частично решат проблема и с търсенето на кадри и частично може да бъде намален и отливът на млади хора след завършване на средно образование. След завършване на средното образование идва възможността да се обучават в висши учебни заведения
За съжаление в Хасково такива почти липсват и по този начин ние губим доста от младите хора, които заминават да учат на други места. Последните години в Хасково са направени много малки усилия, за да се разкрият филиали в редовна форма на обучение на висши учебни заведения или да се създаде ново висше учебно заведение, което да обучава кадри в нужните на местната индустрия дисциплини. Ние считаме, че ни такива филиали или такъв вуз ще даде възможност на доста млади хора да останат тук в града, също така и да привлечем млади хора от други общини, което от своя страна ще бъде доста голяма подкрепа за икономиката, за социалния и за културния живот на града и ще направи Хасково едно доста по-приветливо място за живеене. Да, можем да продължим с изброяване на други основни проблеми на територията на общината. Един от тях е занемарената пътна и ВиК инфраструктура. За решаването на този проблем общината може да допренесе и то в сравнително кратки срокове, в зависимост от организацията, която направи. Например, много е важно да се направи ново околовръстно шосе, да се свържат основните квартали с така наречените пробиви, да се изчистят централните улици от всякакъв вид легални и нелегални зони за паркиране и да се направят допълнителни кръгови движения там, където е необходимо и там, където е възможно. Всички тези мерки биха облегчили трафикът, от който страдаме ежедневно. Споменавайки ВиК инфраструктурата, проблемите там са много. Голяма част от селата, почти всички, една част от града системно са без вода заради непланирани аварии. Колкото и част от тези ангажименти да стоят извън правомощията на общината, тя самата има какво да направи. И ако не се вземат спешни мерки, категорични мерки и от страна на държавното ВиК дружество, и от страна на общинските власти, ние рискуваме след известен период от време да сме с режим на вода. Друго нещо, което трябва категорично и бързо да се промени, това е обновяване на пътното осветление. Голяма част от него е старо, неефективно, трябва да се подмени с енергоспестяващи кружки. Трябва да се изгради ново там, където липсва. И този проект, със сигурност, реализирането на този проект, със сигурност би спестило значителни разходи на общината и това би могло да изплати за няколко години инвестицията, която ще се направи за обновяването на мрежата от осветление. Тук трябва да подчертаем, че селата са голямата жертва на местната администрация и ние от Спаси Хасково тук имаме конкретно предложение, а именно 50% от събираните местни данъци и такси по селата да се връщат като бюджет за селото, тъй като в момента селата в община Хасково нямат собствени бюджети и разчитат изцяло на благоволението на кмета на общината, което от своя страна създава една неравенство, отпущат се средства само за удобните. Това според нас не е редно. Господин Деспов, вие работите в сферата на финансите. Как според вас може да се съживи местната икономика? От какви инвестиции има нужда Хасково? Няма еднозначен отговор, нито пък лесни решения в тази посока, за да се постигне този ефект и то в кратки срокове. Но все пак има няколко основни пътища, посоки, в които трябва да се върви. Първата е сравнително лесна и с най-кратък срок на изпълнение и това е една много ясна и категорична подкрепа за местният бизнес. С какво може общината да подкрепи местният бизнес? Първото нещо, което може да направи е, доколкото зависи от нея, да се адаптират образователните системи в средните училища, така че да се реши частично поне проблемът с кадрите, които са необходими на предприятията. Другото, което може да се направи е намалянето на всякакъв вид административна тежест за бизнеса. За разрешения, одобрения, основно свързани с строителството. Трябва да се даде възможност на бизнеса да прави това, в което е най-добър. Да произвежда, да продава, да генерира печалби, да разширява производството си, да търси нови работни места, да увеличава работни заплати и да плаща данъци.
Трябва също така в подкрепа на бизнеса много бързо да се обнови инфраструктурата в съществуващите индустриални зони, които не са една и две. В тях работят хиляди души, пътищата са под всякаква критика, транспортните връзки са трудни, включително и градския транспорт. Това е следваща тема, върху която общината трябва да помисли много сериозно. Включително, ако се наложи, да се изгради нова общинска транспортна схема. Причината е, че сутрин и вечер има затруднения, особено на отдалечените работни места в индустриалните зони, да се достигне лесно. Използват се лични автомобили, което пък допълнително затруднява трафикът в града. Задължително е общинската администрация да бъде много по-ефективна в привличането на външни финансирания по европрограми, отколкото е в момента. Освен това, Хасково се нуждае и от външни инвеститори, но инвеститори в сферата на индустрията и на високите технологии, тъй като това са предприятията, които създават реален продукт и реално добавена стойност, и това са предприятията, които дават мотивиращо възнаграждение на своите служители. За да се привлекат такива инвеститори, общината трябва предварително да направи много усилия, именно да изгради индустриална зона с довеждаща инфраструктура, така че когато дойде един такъв инвеститор, да може да стартира дейността си в рамките на месеци, а не на години, както сега. Тоест, трябва да извършва много услуги, които са нехарактерни за него. Защо хората да гласуват за вас? Най-важното е хората да гласуват въобще. Да гласуват по съвест и да гласуват на човек, на когото вярват. И ако те мислят, че ние сме тези хора, ще се радваме да ни подкрепят с гласа си. Ние не просто критикуваме сегашното и предишните управления на града. Ние имаме конкретни идеи, конкретни програми, конкретни проекти, които можем да реализираме и с които ще подобрим живота на гражданите в общината. Благодаря ви. И аз благодаря за това интервю. Благодаря. Така се разделяме, уважаеми зрители. Вие останете с програмата на ETV от екипа ни. Хубава вечер. Купуването и продаването на гласове е престъпление.